Приказки. Под дъгата. Започваме. Този път искам приказка за цар. Не искаш ли за принцеса? Където има цар, има и принцеса. Тогава Жабокът цар. О, харесва ми. Имало едно време една принцеса. Тя била толкова красива и нежна, че дори и слънцето й се възхищавало, що му грявало лицето й. Всички в царството много я обичали. Принцесата обожавала да си играе с любимата си златна топка. Както си играела, любимата и златна топка паднала в едно забравено блато. Топката ми падна в блатото. Изчезна в дълбоката вода. Какво ще правя сега? Татко! Татко! Не ме чува. Кой ще ми помогне? И точно в този момент от дълбините на блатото се появил един жабок. Не тъжи, принцесо. Топката ми падна в блатото. Кой си ти? Аз съм Жабок. Жабок. Моята топка падна в блатото. Но защо плачеш? Какво толкова? Някаква си топка. Топка, ама златна. Къде се е чуло и видяло принцеса да плаче? Ще ти се смеят хората. Добре, аз мога да ти помогна. Как ще ми помогнеш? Мога да сляза под водата и да я извадя. Тогава бързо ме я донеси. А ти какво ще ми дадеш в замяна? Ще ти дам пари. Пари не ми трябват. Ще ти дам скъпоценни камъни. Ти се шегуваш. За какво са ми скъпоценни камъни в блатото? Тогава ще ти дам златната си коронка. Принцесо, жабите не носят златни коронки. И какво искаш тогава? Искам нещо по-така. Искам да станем приятели. Приятели? Да. Искам да ме приемеш за другар в своите игри. В моите игри? Да ме обикнеш, както обичаш себе си. Да ти обикна? Да. Ако ми обещаеш всичко това, ще ти донеса златната топка. Ще ме донесеш, така ли? Да. Ама наистина? Наистина. Добре. Обещаваш ли? Обещавам. Жабока върнал златната топка на принцесата и тя изчезнала в двореца. Но точно в този момент се появила господарката на блатото. Всичко чу.
си въобрази, че принцесата ще хареса такъв жабок като теб. Видя ли как те излъга? Не ме е излъгала. Тя е принцеса. Въобразяваш си, че ще се промениш. Остави ме на мира. Твоето място е тук, долу. Виждаш ли колко е спокойно застоялата вода? Усещаш ли как ухае на тиня? Не искам да живея в тинята. Няма къде да идеш. Никой не е успял да се измъкне от блатото. Тук ти е мястото. Всяка жаба да си знае гьола. Хайде, жабчо, да си потъваме към къщи. На сутринта царят и принцесата се събудили и седнали да закусят. Добро утро, гълъбче мое! Ей, хубаво поспахме! А сега е време да закусим, гълъбче! Добро утро, татко. О, любимата ми закуска! Крем карамел с пудра захар! Някой чука. Някой чука? Да влезе! И жабокът се настанил удобно на царската трапеза. А, Жабок. жабок! Дъще, защо така се разтревожи? Да не е дошъл някой великан да те грабне? Чакай, какво прави този жабок тук? Аз му обещах Какво си му обещала? да станем приятели. О, защо си обещала такова нещо на жабок? Защото той извади топката ми от блатото. Каквото си обещала, трябва да го изпълняваш. Добре дошъл, жабчо! Здравейте, Ваше Величество! Учтив жабок, дъще! Здравей, мила принцесо! Здравей! За какво си дошъл? Ти ми обеща, че ще станем приятели, а обещанията се изпълняват. Така ли е, царю? Да, така е. Затова, мила принцесо, дойдох да си поиграем. Но аз закусвам сега. Тогава ще закусваме заедно. Ти нямаш чиника. Няма нужда, принцесо. Ще хапна от твоята чиника. Добре. О, виж, принцесо, каква хубава трапеза и как приятно ухае. Ма как ще ядеш без лъжица? Не ми трябва лъжица. Първо ще си близна от тази чашка. След това
от другата. О, ще опитам от това, от онова. Ох! Чакай! Какво правиш? Ама ние, жабите, се храним така. Трябва да ме приемеш такъв, какъвто съм. Но ти ще изпоцапаш всичко. И роклята ми. Принцесо, какво значение имат роклите, когато имаш приятел? А накрая, принцесо, ще трябва да ми избършеш и муцунката. Муцунката? Ами няма да стоя мръсен. Ние, жабите, сме чисти животни. По цял ден се къпем във водата. Слуга! Изпратете госта! Настъпила нощта. Всичко утихнало. Всички в двореца били заспали. Дори принцесата била легнала в своето меко креватче. И ето, че в спалнята се промъкнал жабокът. Аз съм жабокът. Какво правиш тук? Дойдох при теб, принцесо. За какво? За да бъдем двамата заедно. Но това е невъзможно. За приятелството няма нищо невъзможно, принцесо. Не се приближавай. Защо? Защото ти си един студент жабок. Тогава стопли ме, приятелко моя. Това вече е прекалено. Гушни ме, мила принцесо. Как смееш? Ядосала се принцесата, сграбчила жабока и го захвърлила колкото може по-надалеч. Той паднал и не помръднал. Принцесата се стъписала. Ама какво направи тя? Той искаше само малко топлина. А тя защо го нарани? Спокойно. Ето, съвзема се. Мила принцесо. Жабчо. Защо плачеш? Прости ми, че ти причиних болка. Приятелите всичко си прощават. Да, Жабчо. Принцесо. Жабчо. И точно в този момент се появила господарката на блатото. Коя си ти? Аз съм господарката на блатото. И защо си дошла? Дойдох да си прибера жабока. Защо? Тук не му е мястото. Не желая да се връщам там. Прибирай се вкъщи. Няма. Бързо. Никога. Хайде. Остави го. Той ми е приятел. Приятел на теб. Защо не? Защото ти си принцеса, а той отвратителен жабок. Не е вярно. Той е толкова мил. Колко трогателно. Той е много интересен и забавен. Не мога да повярвам. Дори е симпатичен. Той ще остане при мен. При теб? Аз ще се грижа за него. Ти още малко и ще го разцелуваш. А защо не? Тя никога не би те целунала. Ако трябва, ще го целуна. Но той е толкова грозен. Какво от това? Не можеш да го направиш. Мога! Да не си посмяла. Аз съм принцеса и
мога да си правя каквото си ще, разбрали? И ще го целуна. И принцесата целунала Жабока. Господарката на блатото се пръснала от злоба при вида на гледката. А Жабокът се превърнал в прекрасен принц. Ама те нали се оженили? Разбира се. Това беше още една приказка Под дъгата.